Много интересна история. Италианска писателка написа преди дни писмо до гражданите на Европа, в което описва тяхното бъдеще по време на карантина. Италия е една от най-засегнатите от вируса държави, да не кажем най-засегнатата. Франческа Меландри беше любезна да даде интервю за плюс-минус от нейния дом в Рим. С нея разговаря Иво Тодоров. Франческа Меландри е италианска писателка, автор на романи, на сценарии за филми и автор на документални филми. Преди няколко дни големи европейски вестници публикуваха нейното писмо от бъдещето, в което тя споделя от първо лице през какви емоции ще минат европейците в периода на карантина. Писмото започва така. Пиша ви от Италия, което означава, че ви пише от вашето бъдеще. Сега сме там, където ще бъдете вие след няколко дни. Графиките на епидемията ни показват преплетени в един общ паралелен танц. Ние сме само на няколко крачки пред вас във времето, точно както Ухан беше няколко седмици пред нас. Защо решихте да напишете това писмо от бъдещето до всички граждани на Европа? Всъщност бях помолена да напиша тази статия от френския вестник Либерасион за живота ни в изолация тук в Италия. И след това я поснах във Фейсбук. И бях много изненадана, че имаше много широк отзвук. Потърсиха ме да я публикуват и много други издания. В Германия, в Англия, от Guardian. И сета получават отзиви от целия свят. Дори от Индия, от Чили, от много места. Дори не мога да ги изборя всичките. Улиците на Рим празни ли са сега? Ние познаваме този град изпълнен с туристи от целия свят през всички сезони. Да, така е. Това всъщност е много странно. Аз излизам много за малко, само за неща, които наистина трябва да направя. Иначе стоя предимно вкъщи. И когато отивам до магазина, има само няколко човека навън. Живея в центъра на Рим, съвсем близо до Колизеума. И от тук мога да видя. Наистина няма никой наоколо. Това е много странно. Красиво е също така, но това е някаква странна красота. Все още ли сте в изолация във вашия дом в Рим? Да, ето аз съм си вкъщи сега. Това е моят дом. От тук разговарям с вас. Има ли член на вашето семейство или ваши приятели засегнати от пандемията? За щастие не, което ме прави много щастлива. И се надявам, че и всички ваши зрители, които ни гледат, са здрави. Но както знаете, броят на заразените е много голям. Познавам хора, които познават други хора, заразени с коронавируса и боледуващи. Какво знае Италия сега повече за вируса? За самия вирус мисля, че може да говори научната общност. Всъщност е радващо да видим как те работят ускорено по въпроса. Не е важен нашия опит с тази пандемия. Тук епидемията започна много преди в други държави. Грешките, които направихме, трябва да са като поука и да не се повтарят в други държави. Пеят ли все още хора по техните балкони? Да, пеят всеки следобед. От балконите звучи различна музика. Много често можете да чуете националния химн. Всякаква музика. Всичко, което някой реши да пусне. Тонколоните са усилени до край. Но настроението леко се е променило. Ясно е, че вече сме уморени. Изтощени сме от тази дълга изолация. Имате ли достатъчно храна по магазините? Да, това определено не е проблем. А какво е положението с тоалетната хартия? Ние, италианците, не правим опашки за тоалетна хартия, както това се случи в Англия или в Съединените щати, например. Ние се запасяваме с паста. Явно всяка страна си има своя фиксация. Знам, че сте живяла в Азия. Можем ли да кажем, че само Китай има вина за разпространението на вируса? Това е много сложна ситуация. Това, което се случи, това, което все още ни се случва, е нещо много голямо. И е много трудно да бъде разбрано. Ние не знаем какво е, как е започнало. И за това трябва да бъдат намерени много отговори, така че това да не се случи отново.
Като писател, какво мислите? Какъв ще бъде нашия свят след няколко месеца или след година? Това е един въпрос, който всички ние си задаваме. И както пише в края на моето писмо, аз наистина нямам идея какво ще се случи. Много хора ме питат какво е моето мнение, но аз имам усещането, че това, което ни се случи, е нещо много голямо и едва ли някой може да предвиди какво ще стане в бъдеще. Какво според вас ни каза вирусът? Основно според мен е, че ни научи, че не можем да направим нищо сами. Не можем да съществуваме като самостоятелни индивиди. Моето лично здраве не зависи само от моето добро състояние, но и от здравето на всички останали. Това не работи, да се приемаме за независими индивиди. Същото важи и за отделните държави. Те също не могат сами. Не е достатъчно да няма болни хора в моята държава, ако в съседната страна има болни, понеже ние хората постоянно пътуваме. И ние правим всичко това заедно. Това според мен е основната поука от пандемията с вируса. Пишете ли нов роман сега, може би книга с заглавие «Вирусът»? Аз подкрепям Стивън Кинг, който написа в Туитър преди няколко дни: писателите, авторите на романи сега, трябва да преразгледат всичко, което правят, защото това, което ни се случи, промени всичко. И аз мисля, че всички ние трябва да променим нашето мислене. Радвам се, че се усмихвате в момента. Аз съм късметлийка. Намирам се на мястото, където обикновено работя. В моя дом. Като писател, моят живот не се промени особено много. Аз съм един от късметлиите, които не загубиха своята работа. Това е голямо преимущество. Не всеки има този шанс. Много хора изгубиха своята работа и не знаят как ще платят за прехраната си през следващия месец. Така че ситуацията е много различна. Някога идвали ли сте в България? Не, но дъщеря ми е посещавала вашата страна преди години, заедно с приятели и много я беше харесала. Много ви благодаря, бъдете здрава. Благодаря, бъдете здрави. Русия.